и не много отблизо никога. Казва нашата следваща гостенка да я направим 10 години по-млада, обаче аз казвам, че няма никаква нужда, защото е толкова хубава, толкова великолепна дама на своите великолепни 50 плюс 20. Няма никаква нужда да ви правим по-млада, но има нужда да прочета част от вашия стих, който дълбоко ме впечатли. Стих, който вие, ваше превъзходителство, сте написала за България. Даже там, в далечните Кариби, под слънцето на пролетта безкрайна, тя в мислите си кацаше щастлива по върховете снежни на Балкана. Този стих е на моята следваща гостенка. Тя е чудна жена. Една изключителна дама, която преди повече от 50 години напуска родната Кула, за да дойде да живее в Перник. Какъв е пътят от металургията до Кубинското посолство у нас и какво са си казвали Тодор Живков и Фидел Кастро в миналото? Разбира се, ще попитам извънредния и пълномощен посланник на Република Куба у нас, Тересита Капоте Камачо. Точно така. Здравейте, ваше превъзходителство. Трите имена правилно ли ги прочетох? Много добре. Както точно в България така ли се казва Мира Боянова Добрева? Или точно тук, тук е, Капоте е името на вашия Капоте баща? Камачо при нас. Капоте, това е главното име на моя баща. Той се казва Кресенсио Капоте. А ние носиме първо на таткото през името и второто на майката. Камачо е на моята майка. Е. Пилар Камачо. Така при нас. Все едно имате две фамилии. Едната да, на бащата, да, другата е на... Да. Би трябвало обратно. Първо на майката и после на бащата, но такъв си е живота. Е, такъв нали си е живота. Командват. Понякога нали мъжете е... командват. Уж било мъжки свят. Да. А всъщност света е женски. Точно така. Ли? Ние сме силните. Нали? И аз точно мисля така. Щом ваш... като раждаме, по-силно това няма. Не мога да си представя, че мъж би изтърпял такава болка. Мъжете повече не, ги боли. Не, щяхме да изчезваме отдавна. Човечеството щеше да спре да съществува. Да, точно така. Вашия живот е едно доказателство за това, че жените сме също силни хора. Разбираш ли, сега тук малко на шега поставяме тази разделителна линия между мъже и жени, но... Аз искам да ви благодаря, че сте мой гост днес, защото искам да погледна отблизо на един толкова странен, но хубав живот. Нали? Вашия живот е, можете да го наречете щастлив. Много. Защото по-голямата много част от нея го мина в чужбина, в България. Липсва ли ви вашата родна Куба? Винаги не липсва. Тази професия е такава. Тя има лошата страна, е, че когато си на работа, мечтаеш за твоите хора, които остават там. И обратно. Се запознаваш с много хора, обичаш много хора, създаваш голями приятелства и когато тръгваш, никога не знаеш дали пак ще намериш, ще го видиш този човек отново, разбираш? Много е мъчно така... това. Да знаеш, че сигурно харесват, имате си приятелки в различните ситуации, в различните градове много специално. Приятели, много приятели. И си тръгвате много и си казваш, може би никога няма да го видя повече така, този това е истината, това е истина. А пак тези години, когато си отдалечена от твоите близки хора, това никой не ти го връща. Отдалечена от внуците, най-вече, е трудно. Но винаги намираш, особено дипломацията, кубинските дипломати, имаме едно чувство на, че сме привилегировани, че можем да бъдем представителите на нашата страна, за която много неща се говорят неточни, много манипулирана информация за Куба, а нашата главна роля е именно да разказваме истината за Куба. А не сте ли привилегировани за това, че можете да пътувате нещо, което вашите съграждани не могат да правят свободно? Нашите хора свободно пътуват навсякъде. Това е също лъжа, че от Куба не може да се пътува. В Куба се пътуваше по-рано, трябваше да имаш писмо, покана. Сега вече от скоро време решихме и без покана да тръгват хората. Това е лъжа. Ние имаме около близо 2 милиона в САЩ и в другите страни. Хората си пътували нормално, но с това нещо, че желаехме да имат покана, за да не се получава, че стигаш в една страна, нямаш кой да те посрещне, кой да се занимава с тебе. Има много такива моменти. А, т.е. преди е трябвало да има покана, вече да, и това е отпаднало. Вече и това така, е отпаднало, защото аз да съм била в Куба преди обаче доста време. Така ли? И най-вероятно... Като малко тогава... детенце. Е, не, не. Не чак толкова. Отдавна, преди 8 години така съм била ли там и си спомням, че хората тогава ми казваха, че нямат мобилни телефони и затова им беше мъчно и че не могат да пътуват и затова им беше мъчно. Да. Миличка, много се манипулира информацията. Тези мобилните телефони вече почти всеки го има. Всичко етап по етап. Но това, което сигурно си ти е впечатливо също, ако си била, как се казва,
си могла да усещаш другите положителни неща, че можеш да нямаш един мобилен телефон, но като ти се разболява едно дете, знаеш, че чудесно ще го лекуват, без да ти струва една стотинка. И че може да имаш 3-4-5 деца, но отиват в училище и до университета, без да ти струва една стотинка. Това е такова спокойствие вътрешно, колкото само тези, които сме живяли в тези обстоятелства, го разбираме това нещо. И винаги взимат отрицателните моменти уж, за да представят, че в Куба хората не били свободни, че не били щастливи. Аз само си мечтая отново да имам възможност да отида там. Това, което ми направи на мен впечатление, че хората танцуват, пеят, от тях блика щастие. Това, което друго ме впечатли, че всички училища там са с униформи. Абсолютно. Изрядно чисти, усмихнати деца. Да, това ми направи всички също усмихнати. Впечатление. Кажи ми, друга страна, където да няма едно детенце без училище. При нас на най-високата планина, където има само едно детенце, има преподавател, учител с телевизор и с компютър за едно дете. Браво. Единствената страна, може би, където няма едно недохранено детенце, където няма едно дете без покрив на главичката си. Къде ме, кажи ми къде? Особено на третия свят това нещо не съществува. А ние се гордееме с това и не само това, помагаме други. Ние сме възпитани в солидарността. Колко хубаво говорите български. Да, ние имаме над 20-30 хиляди вече лекари в целия свят, лекувайки хората, спасявайки хората и връщайки зрението на много милиони хора. Много добро е и вашето здравеопазване и за българските лекари по света. Да. Между другото се смята, че сме едни от най-квалифицираните. Защото, не знам сега как и на едно време се смяташе, че образованието в бившия социалистически лагер е много стабилно, много добро. Най-вероятно вие за това дойдохте да учите тогава точно в Перник. Точно така. Ние останахме без специалисти. Когато победи революцията, имахме само 3000 лекари за 6 милиона души. Нашите хора трябваше да отидат именно в социалистическите страни, да се готвиме, да се подготвяме. И вие как и в Перник? И какво се случи? Защото аз дойдох и решили да ми пратят в Перник, за да уча, да следваме черна металургия. Ужас. Една група. Там, ето ги момчета и момичета. И оттам цялата история. Това да не е Фидел Кастро? Да, това е той. А вие бяхте преводачка 72-а година. Преводачка там, когато Тодор Живков посети Куба, и преводачка тук, когато той посети България 72-а година. Да, е много красив мъж е бил. И сега е достолепен, такъв аз го гледах по телевизията там. Точно така. Вече е доста възрастен. Как е той в момента? Много добре. Умствено много добре. Физически още малко, вече 86 годишен. Но е много силен и умствено много ясен. Много ясен. С бистра мисъл. Да, бистра. И с това качество, което редки хора имат, да гледат по-надалеч. Той вижда нещата, как биха могли да се случват. И почти винаги е бил прав, когато предсказва какво ще стане. Вие, подозирам, имате същото качество, да виждате напред нещата. Как ви се струват нещата в България в момента? Какво мислите за своите сънародници в Куба? Как ви се вижда бъдещето на Куба? Бъдещето на Куба... Аз нямам такива качества, но имаме опит. Сме видяли много неща, особено аз имах, не знам как да го нарека, тази възможност да познавам Куба преди победата на революцията. Много страшно. За мен е специално много тъжно. Много. Аз загубих майка ми на 7 годишна възраст, останах аз и рак. Това беше много тежко за мене. И така беше Куба. Една толкова хубава и красива страна, много бедни хора. Много. Една голяма част, процент висок, неграмотни хора. Може да си представиш. И много други тъжни неща. И имах това щастие, мога да го кажа в кавички, да мога да сравнявам какво е било и какво стана след това. Мен ми спасява революцията.
Да. Аз дори като малка чувствах така подсъзнанието ми, че тази революция е направена за мене. За да ми спасяват мен. Аз имах едно много трудно положение. Семейно и така нататък, с една много жестока мащиха. Много жестока мащиха. Прочетох за нея. Мащихата, да, точно лоша. Като в приказките. Да, като приказките. Къде аз пиша книга. Сега? Тя отдавна се отиде. Ма те да си, да, ходят аз, с такива хора. Аз започнах да пиша една книга, така се, ще се нарича. Историята, тъжната история на една щастлива жена. Ей, хубаво. Разбираш ли? Хубаво е. Историята е тъжна, но в край на краищата аз се чувствам щастлив човек. И в край на краищата сте олицетворение на една приказка, на пепеляшка с злобната мащиха. Точно, нещо подобно. Която в край на сметка обаче да достига своето, да, надявам се, върховно щастие в този живот. Няма как, толкова въпроси напират главата ми, но най-важният женски въпрос само между нас двете. Как запазихте тази невероятна кожа, тази невероятна красота на тези години? Не, миличка, виж какво. Това до известна степен също е наследство. Майка беше много красива жена, само че мулатка. Но аз приличам на баща ми, който е висок, бял, слаб и така нататък, по-грозничек. Майка ми беше много красива. Не приличам на нея почти. Както и да е. Въпросът е, че и той се държеше много млад, дори когато е бил точно на 70 години, ми казваше с много високо чувство за хумор: хвани се за мене, да мисля, че ти си ми съпругата. Да. Сега, чувам, че често употребявате дума, която сега в ефир не си позволявате да казвате, но една любима моя българска дума – майко. Вие често казвате майко. На всички хора. На всички. Защото всички вие сте ми деца на мен. Може би заради възрастта ми, аз ви гледам като деца. А може би за това, че във вашето детство не сте казвали с истинско чувство тази дума, майко. Ами аз като станах на 7 години сирак, към кого да се обърна? Към кого да кажете, към майко? Кого да се обърна и да казвам майко? Никога ли не отминава много тази тъжно беше, тя беше туберкулозно болна и не можеше нито да ми прегръща, нито да ме целува. Беше много, много тежко. Не само. Цялата ми рода, по линията на майка ми, всички, аз не познавам бабите, аз не познавам дядоците, всички умират от глад, от болест и от туберкулоза. Така беше живота в Куба преди победата на революцията, особено в селата. Някога забравя ли се мъката по майката? Някога изчезва ли нейния образ? Никога. Тя е от мене през цялото време. Нали? И на баща ми, на нея. Където аз работя, те са до мене. Искаме си да кажем на нашите зрители колко великолепно пеете. Нямаме много време, но любимата ви българска песен... Да. Тя е любимата българска песен... Песен моя, обич моя. На Йорданка Христова. Тя ми е сестра на мене. Ние не сме приятелки, ние сме сестри. Право, сестри. Съзнай, се обичаме много, се уважаваме много. Данче, поздравяваме те, да, сега заедно с великолепната Тересита. Обич моя. Песен моя, обич моя, като утро, като пролет, разпилей се по света. Нека с песен, само с песен, да открия, да намера любовта. Великолепно сте. За мен беше чест, наистина, аплодисменти. Ние сме пяли заедно, сме правили дуо. Разбирам защо. Има защо. Тя вероятно ви е дала много... Аз ще ви покана сега през януари на 55 годишнината от победата на революцията и пак с нея ще пееме заедно. Ще пееме и с нас заедно. Ние ще дойдем заедно с вас. Много ви благодаря за това гостуване. Надявам се, че имате много любими кътчета на България. Ние имаме една рубрика в предаването, която се казва България отблизо и показваме на нашите зрители по-малко известни, на много красиви кътчета на България. Останете с нас, за да гледате.